Здравейте хора, като пасам Алфа БГ и както виждате правя ревю на геймплей. И така. Геймплей. Така. Чакайте малко. Забравя къде е финалите. И да кажа финалите. И така. Първото, което ще започнем са китовете. Първият кит е кит Survivor, който е предимно такива неща. Pickaxe, X и там лопата е това данни. Следващия кит е кит, който не е доста добър, но как бива. Хвърли за сега. Следващия кит е кит Food, който да доста храна, ама доста. Видяхте се. Следващия кит е кит Officer, който не е много добър, но как бива. Действате са типовете на усерите, но са доста готини някои от тях. Следващият е кит на Дълбол. Ако не се лъжа. Да, лъжа се. What? Да. И този кит е вече доста готин. Макар меча да не е доста хубав, но погледните просто сета хора. Това е като един сет. А пък един сет е протичен спорт. Това сет за сега ще го запада. И тук в началото има приайтъм, които може да се паднат от тия айтъми. Също такива брони. Ще взема. И така. Да ви покажа сега ко-хостерите. Ко-хостера е Мапите 777. Хостера е Мистер Дилка и ко-хостера е Галай. И така, да започнем с лартовете. Първият ларт е ларт 3, за който направите вотно с върна, няма значение, ще ви покажа какви награди има. И тези награди може да ви се паднат доста китове, които ги виждате, са ключове, бариери и тия нататък. Следващия ларт е ларт Enchant. Да. И да, Lord Enchant е доста готин, но трябва да имате по принцип пари, защото погледнете. Чакайте малко. Имам 800 и 130. Например, ако искате да кликате Silk Touch на кирката, на пикекса, трябва да може да даде 5000. Според мен тук лесно са такова. Не се печелят парите. Поне аз не мисля. И така, тук на меча и т.н. И тук долу вече мога да енчантвате. Но аз сега нямам легализата. Следващия ларт е ларт Пент. Да, ларт Пент. Ларт Пент е доста готин. Поради спална и отпред. Помисли, че е нещо само като е, но супер готино. Както е, тук има някаква стърда, която е доста готина. Иначе е стърда, но не знам. Няма че. Следващия ларт е ларт Ender 6. Чакайте. Да, следващия ларт е ларт Ender 6. Защото на спомна не може да падат Ender 6. Това аз не мисля. Да, тук има хайтъни. Преди. Следващия ларт е ларт Event, който е доста готин. Да, евента е в 8:30. Макар че тук пише в 8 часа, но е в 8:30. Така. Следващия ларт е ларт Extend. Ще вземем един лик.
Не готин. Да. Warpex е доста готин поради това. Ето сега ще поставим. Например, ето спалвате си спайдъра. Без да ви докосват. Просто ги биете. Няма ще се махна тук. И така, тук може да спалвате чудовища много. За малко повече. Вече да изляза так. Той ще стане. Тук вляза на въздух. Тук може да спалвате скелети. Тук се спалват доста скелети. Ясни. Ясни. Айде, първо тук вътре. Това къде трябва да извие всичките. Опа, следващото скелети. И тук може да спалвате такива паяци. Готвим се, че не го ударят, но ако го ударят, ще го заразят. И да преминаваме към... Опа. Да преминаваме към следващия лайф, който е фишинг. Да, фишинг. Така... Има доста лайфове, да кажа. Тук може да си ловите риба на воля, колкото си искате, тук има да класни води си нататък. Аз се няма да вляза, няма да вляза. Следващия ларп е ларп Game Event. Където има доста мини игрички, но е само при евенти в последната игра. Тук не знам какво е това Game Event. What? What? Не, сериозно, това е май нов евент. Fast Rush, не знам пак какво е. Jump, да. Jump е лесен, само че при евенти. Няма да го наминавам. Следващия ларп е ларп Brief, който е отворен само при евенти. Ето. Добре дошли в ларп Brief евент, отворено само при евенти. Тук мога да грипат някакви къщи, които се спават някакъв. Ма няма вътре етен, само въобще да не видите. Ларп е шоп. Тук може да си купувате майгови. Не знам. Добре, да се What? What? Окей. Ага. Значи тук трябва да пишете на админ, да извади главата. Всяка глава това по 1000 лева. Няма ни повече глава, бе, пак. Това е гадно, не искам си главата. Главата няма, няма че не. Следващия ларп е ларп Джайл. Не искам да попадете там. Тук има някакви клетки, често да върват нататък. Време ще затворят. Това е много. Направляваме към следващия ларп Джем, да. Където е точно евентъра. Не, какви така. Някъде труден. Това е джъмпа на спана, само че трябва непременно джъмп. Това е почната. Следващия стик. Хит. Батъл, да. Но сега не се играе. Сега ще го покажа на бързичко. Натискате този табелко, виждате. Ще купувате така, тук може да падне някакво хубаво нещо. What? И за да се махнете, пишете. Чакайте, пишете. Хит. Хит батъл, да. И се махнете така. Следващия ларп е ларп Кит.
където ви показва абсолютно всички китове на всички ранга. Първо ще ви кажа кита B, който е доста готин и се правя на един единствен, следващия кит модератор, кит премиум, кит доно и т.н. Не мисля да ви показвам всички, но няма че. Може да това е един кит, само да го намеря. What? Няма кита. Няма кита. Ето го, ето го. Не. Не. Ето го. Тип модератор. Вижте колко много лево е. Следващия тип е... следващия лард да. Който е отворен пак при евенти. Да, пак е отворен при евенти. Ето. Следващия лард майн евент. И отворен само при евенти, да. Следващия лард е лард Минамес. Става няма игра. Някой друг е път мога да направя с английски. Има блок, ако знаете, това е, нали, скривате се в това. Вие с някакъв блок и трябва да се скриете. Пък има някакъв хъмпър, който да се скрие. Skyward, Spineball, Build Battle и Team Battle. Следващия лард е лард Nether. Който според мен е доста готин. Знаете колко е готин просто направено. Адски уникален лард. Според мен е. И така, следващия лард е лард. Да, Spineball, знаете, аз го това. Лард от Тили. Да, него са го махнали, защото само опити ще могат да там, тъй че не се питате за кой може да напишете, например, плотния, защото да. Хора, това ще бъде от клипа, надявам се да ви е харесало. Довиждане!